Клиниката по клинична алергология е уникално звено за страната. Тя е единствена, както и катедрата е единствена. През 1967 година е основан Центъра по алергология от нашия основател професор Кирчев. След това през 1971 година е създадена първата клиника по алергология. През 1976 година е създадена първата катедра по алергология, която от 1992 година се нарича Клиничен център по алергология, както и сега. Тоест това е еквивалентно на катедра по алергология в Медицинския университет. Тя се състои от две отделения. Отделение по респираторна алергия и атопия и отделение по имунопатология. В клиниката работят 15 лекари, от които 3 хабилитирани, 7 асистенти, 3 ординатори и 2 докторанти. И 16 медицински сестри и 6 санитари. В стационара през клиниката се лекуват около 1500 болни годишно, а през консултативните кабинети годишно минават около 7 до 8 хиляди болни за изследване. Към тези две отделения съществува функционален сектор и лаборатории за изследване на алергията. Тук се диагностицират всички форми и особености на алергичните заболявания. Наред с тези основни дейности се провеждат и някои уникални изследвания, като едно от тези уникални изследвания е изследването на алергичното възпаление без инвазивна техника. Това е така наречения изследване на температурата на издишания въздух. Ние имаме значителни постижения, които са признати в Европа и в целия свят в областта на хроничната уртикария, на диагностиката и лечението на хроничната уртикария. Освен това, с гордост искам да спомена, че в клиниката текат многостранни клинични проучвания, свързани с изпитванията на нови лекарствени средства, което никак не е без значение, тъй като за да има съвременно лечение, трябва да има изпитване на тези нови лекарствени средства. Трябва с гордост да кажа, че почти всички тези новости се прилагат и в клиниката. Състава на клиниката е редовен участник в Европейския конгрес по алергология и клинична имунология, в Европейския конгрес по респираторни болести. Ние сме и членове на Световната алергологична организация.